Нищо ли не направиха за 4? Нищо. Поне една улица. Тая река отива в Студена. Защо в Студена отива? Нека си минава тук, си отмива надолу. За 2 милиарда инвестиции в София, тук няма ли за 2 лева? Не знам. Добре, де, вие сте се недоволни. Айде съберете се, махнете го това. Какъв е проблем? Ако ще да турате мангал да е кмет, то няма да е кмет. Аз съм му казал в очите на него. Млади хора, Има с младо момиче. По-добре верно някой младе, който тървия, не той тук само ми седи. Той си е легнал с чорапите, като си му казал направи нещо. Господин Кадиев, нали се говореше за децентрализация? Какво стана? Подкрепа се тази идея. Защо? Защото иска Столична община да разпределя всичко и да съответно като най-добре е да има децентрализация, за да се да крадат грижат те, а не някой друг. това не е често. Всички търгове... Борисов го искаше, доколкото си спомням. Кое е станало това, дето го искаш? Ми предложете го вие. Аз го е предлагал програмата си, доста пъти, че то трябва да... Не, аз в програмата си го имам, ама то трябва да ти... Те няма да го направят, трябва да има смяна. Най-доброто разрешение за всички. Да, абсолютно за всички. Всяко село да се грижи за себе си. Всичко тук да се поддържа. Няма банкова сметка, тук няма нищо. Да, знам, те ми реват, че нямат 50 лева една пейка да оправят. И така е. Марга, тя ми е Боя. Кандидат за кмет на БСП е най-голямата активистка на ГЕРБ. Нещо да ми поръчате, нещо да ми кажете тук за вода. Вода ли сте? Вода, кое ви липсва? Липсва ни градския транспорт. Жалкото е, че в центъра го правят по 3 пъти всяка улица, а тук са забравили абсолютно всички квартали. То само това да е смет да го намериш, нали? Да. Купуването и продаването на гласове е престъпление.